Добро утро на всички! Здравейте, любими хора! Здравейте, приятели! Семейство! Да, включвам се с едно доста импровизирано видео, в което искам да ви споделя. Едно сбъдване, една мечта, която се реализира вече от близките 3 години. Доста старателно се бях целеустремила към нея. Именно това е коучинга, с който се занимавам и който завърших. Сега е наред Coaching Reel. Coaching Reel е онлайн шоу, където ще споделям с вас и ще ви срещам с много-много интересни и пикантни хора. Да, точно така. Ако вие самите имате страст или искате да се изявите с нещата, с които се занимавате, искате да споделите вашия опит, така че някой може да се припознае в вашата история, сте добре дошъл. В близките 2 месеца вече имаме букнати всички интервюта, всички съботи са заети, но това, разбира се, не пречи да планираме малко по-в бъдеще нещата. За мен е изключителна радост, че мога да споделя това ново начинание, с което започвам от 8 декември. Днес ми е първото интервю с моят първи гост. За нея малко по-късно ще ви разкажа. Аз съм Станислава Павлова. За мен е изключително удоволствие, че мога да пия сутрешно съботно кафе с вас. Да, точно така, малко съм болничка, но това няма абсолютно никакво значение. Нали? Важното е, че има действия. Скъпи хора, моят първи гост, тя е една изключителна дама, която имах възможността да се срещна с нея в началото на 2018 година. Тя се казва Пламена Динчева и е жена огън. Една от тези жени, дето има пламъче и светлинка в нея. Може би разбирате за какво говоря, а може би не. Но за това пък може да гледате нашето видео и нашето интервю в следващата събота, където ще споделя с вас малко повече пикантери и хубави неща, хубави моменти с Пламена. За мен още веднъж е изключително удоволствие, че споделихте тези няколко минути с мен събота рано сутринта. Аз съм полуготова, за да заминавам на първото ми интервю. Много благодаря още веднъж в моето импровизирано студио с моята импровизирана прическа. От това далеч не е никакъв проблем. Въпросът е, че има желание. Желание. Паднал ми е гласа. Хора, обичайте се. Имайте споделена събота и неделя. Още веднъж благодаря ви и до нови срещи. Чао! Прическата не е лесно да правиш видео. Кой казвам, че е лесно? Окей, още повече, когато си леко болен. От едно известно време се каня да започна да правя едни хубави видеа, но все така не ми остава време. По-скоро си намирам оправдания. Както един колега италянец, той спомена: болен съм от вашите оправдания. Окей, let's get started!